За Съединението сега ще поговорим в неговите исторически измерения, а духът на историята се носи от личностите, които са автори, които са дейците на едно събитие. Говорейки често на празници като днешния за нашето историческо познание на масовия среднообразован българин, нерядко се укоряваме, а и осъзнаваме, което е още по-лошото, че имаме сравнително клиширани, учебникарско поорязани понякога, пък някои това нямаме и нямат, познания за историческите личности и още да не кажа страшно, но неприятно във всички случаи, е когато едно познание за историческите личности е конюнктурно натоварено. Няма защо да връщаме назад във времето. Всички имаме спомени от изучаването и на по-далечна и на по-близка история. Когато става дума пък за външно-политическите отношения на нашата страна, особено пък покрай Русия и в този контекст и свързани с Съединението, още по-ярки примери могат да бъдат дадени в тази негативна посока. Ще ни бъде интересно да разберем какво разбира, какво ново може да научи, да прозре и да ни каже в своя изследователски труд Гаврил Панчев. Той е познат като литературен изследовател, като писател. Има много публикации. Най-известният му труд е свързан с Леко Константинов, а сега работи върху изследване на Захари Стоянов. Днес едни от паметниците в страната, които се окичват с признателност, са тези в цялата страна на Захари Стоянов, именно като поборник, вдъхновител, допринесъл за съединението на княжество България и Източна Румелия. На Гаврил Панчев честит празник! Здравейте! Честит празник и на вас и на всички слушатели на Радио Пловдив. Здравейте! Предварително искам да ви благодаря, че ни въвеждате в света светих на всеки автор, и то е процеса на писане, процеса на творческото произвеждане. Знам, че са ревниви писателите към тази територия, но наистина благодаря, че го правите. Какво точно ви води в момента? Какъв точно е вашия труд върху живота и личността на Захари Стоянов сега? Най-напред аз ви благодаря за отношението. Ще формулирам много ясно основната си теза. Захари Стоянов е множествена личност. Подчертавам множествена. Това означава, че има различни идентичности, които създават помежду си отношения, засягащи пряко теми, значими за днешната хуманитаристика. Аз откривам в неговата личност 5 такива идентичности. 5. И теоретично ги наричам биографии, и те са религиозна. Тук ще вметна, че тази е напълно непозната в историята на знанието за Захари Стоянов до сега и е свързана с Джендо Далъкчиев, както истинското му име, преди да стане Захари Стоянов. Втората е революционна, тази е позната, Юрико революционна в различни интерпретации, или аз се наричам идеологическа, другата е политическа, следващата е кариерна и последната е тайна. Тезата е важна, защото досега той е разбиран и оценяван като хомогенна структурна личност, т.е. личност фиксирана и определена от героико-революционния патос, чието ценностен смисъл и символ е саможертвата. Ако моята хипотеза е вярна, то от тук следва опит за ефективно познание на българските политически и интелектуални лидери при съотношението саможертва и рационален многофакторен анализ. И ще ви дам един конкретен пример, който се вписва в контекста на днешния ден за Съединението. Известно е на всички, че той е лидер на събитието. Едновременно обаче с това, обърнете внимание колко много други
идентичности има той. Очаква се да оглави временното правителство, вместо това то бива поверено на доктор Странски, както се знае. В същото време той е таен агент на княз Александър Батенберг и не участва в сръбско-българската война от същата година, както впрочем не участва и в руско-турската от 77-78. И още един път едновременно той е избран за народен представител. Аз мога и да ви развия и специално това какво означава да е таен агент и с каква тайна мисия е бил натоварен, която има пряко отношение към края на войната. И ето това е един прекрасен пример за това какви идентичности има в тази личност, какви отношения пораждат те и съответно как рефлектират върху всяко едно от практическите изпълнения на това, което му е възложено или това, което сам е избрал да прави. Също това е отличен пример. Захари Стоянов има един сравнително кратка биография, чисто физическа биография и много лица още от дори без така задълбоченото изследване, което вие представяте сега в неговата многоликост, от неграмотното овчарче Джендио до дипломат, да не говорим за това, което показва като писател. Вас кое ви провокира да разчлените, а след това и да синтезирате сигурно образа на Захари Стоянов? Какво ви липсваше, докато и ви не кара да четете всичко написано за него? Това, което по-горе казах, но и още един много важен аспект. Формално се отбеляза и се знае от всички, които малко или повече запознати с биографията му, че той е полиглот. Той владее основно турски, цигански и български. По-късно научава малко румънски, малко френски, малко английски. Тази полиглотия е свързана с тези отношения, които говорих по-горе. И това много ме занимава, защото се опитвам да разбера как той е подредил своята идентичност спрямо езиците, които е научил. И още едно по-дълбоко отношение, как тази езикова полиглотия всъщност се отнася към чужди философски, идеологически и естетически преводи, как те са му повлияли, доколко са ме повлияли, как той ги е разбирал и съответно интегрирал или не успешно в българското семантично поле. Това е много важен въпрос за днешната хуманитаристика, доколкото превода е ключова дума на същата от много сериозни изследвания в последните 10 години. И успяхте ли да подредите... много важен аспект за мен. Успяхте ли да подредите тази парадигма? По кое време и как и защо му е влияло? Или той е повлиявал на събитията около себе си? В едната посока е всъщност тази саможертва. Но аз се опитвам да проверя дали той е бил в състояние, заедно и с другите, но него съм го избрал и като символ на личност, дали е се умял да направи многофакторни анализи за това, което ще последва от събитието, което всъщност предизвиква. И това е много важно за книгата ми. И както ви казах в началото, за да може това да има и някакъв смисъл и за днес, а да не звучи така абстрактно и теоретично, да се опитаме да разпознание, да кажем на нашите политически и всякакви лидери, че многофакторността е задължителен елемент от важните тактически и стратегически решения, които взимат за държавата и обществото. В този смисъл това е дълбоко, убеден съм, дълбоко важен проблем. И успял ли според вас? Той ли е ръководил... В някои отношения да, в някои не. Но, например, Съединението е един успешен такъв. Да говорим, че е положил огромни усилия, за да постигне и тази тайна задача, която Батенберг му е възложил, и тя представлява един специален интерес за бъдещите изследователи, тъй като наистина засяга, тръгва от Пловдив и минава през Букурещ, през тайни преговори с Никола Пашич от Сърбия за евентуален бунт,
който да отвори втори фронт в войната. И всичко това Захари Стоянов го нарича свято дело, или по-точно го разбира като продължение на святото дело на Съединението. И тази сложност ме предизвиква и се отказвам категорично да го разбирам така едноизмерно, така хомогенно и оттам да бъде използван за някакви митове, които така или иначе са полезни на хората, но наука само с митове не става. Всъщност каква е неговата тайна част казвате, от неговата биография? Това ли е тайната част от неговия живот? И тя с каква тежест е въобще в образа му? С каква тежест е тя в образа му, публичната и това, което има като тайна мисия, и каква е всъщност тайната му мисия? Тайната му идентичност никога не е следвана до сега. Има известни частични фактически открития, но така, по този начин, по който аз изследвам, никога не е правено. Първо е свързано с неучастието му, както ви казах по-горе, в Руско-турската война. Най-логично е той да участва като един от апостолите на Априлското въстание. А защо не участва? Преди това на Старозагорското. Той там вероятно е бил и разузнавач и може би маскиран като човек заедно с Стамболов в тила на руската армия. Това също съм го подложил на анализ. След това е това, което ви споменах за сръбско-българската с Никола Пашич. А Пашич обещава бунт срещу крал Милан и оттам втория е вече споменат от мен фронт в войната. Защо е не успял, първо да предстои да изследвам. И третата му тайна е всъщност свързана с някои тайни организации, доколко те са му повлияли, как са му повлияли, защо е присъствал, кои са знаците, символите на всичко това. Имате предвид масонството ли? Точно, да. Точно. Той е един от първите 7 организирани масони в България. На какво се... Вие казвате, изчел съм всичко. Може би ще има... Всичкото сега, да. Но намерихте ли и нещо ново и как преценявате четенето за Захари Стоянов от други изследователи, от историците, или... Даже искам да ви попитам и за това, достатъчно любопитни в добрия, в научния смисъл ли сме били като нация към тази личност, която очевидно има още какво да каже за себе си и за времето си? Това, което аз ви описах, ви отговаря. Цялата история на знанието е в това, което в самото начало дефинирах. Той е разбиран само в една идентичност. Тоест, той е фиксиран героично революционна личност и нищо повече. Разбира се, има една негативна интерпретация. Тя принадлежи на Пенчо Славейков, другата е позитивна, така да я нарека, и тя е наложена в 120 годишното изследване на личността му, така се преподава, така е изписан в стотици книги, статии, въобще множество текстове и на практика това е заличило познанието му, а моето описание ви представи, или поне се опитах да ви представя една наистина множествена личност, която в никакъв случай не заслужава такъв подход. Той научно е неефективен и неадекватен. Тук не става дума за етично отношение, защото то е друго. Добре, че го споменавате, защото сега има сигурно слух, който иска да ви опонира, слушатели по-скоро бих казала, които искат да ви опонират, защото ние сме свикнали нашите герои да са само герои и толкова, и много човешки неща да са им чужди, от което само губим, защото страда познанието, ние трупаме наистина клишета и образи, които са кухи, които не познаваме. Мислите ли, че и Захари Стоянов е жертва в някаква степен, неговата личност на такъв подход? Страхувате ли се от хора, които ще кажат защо му сваляте ореола? Той е вписан в някаква героическа парадигма, както вие го рекохте. И това всъщност е основа за създаване на митове, които имат съвсем друга роля и не отпращат към психология на тълпите. Това е много сериозен проблем, но заслужава специално изследване. И тези митове може и да вършат работа и сигурно вършат някаква, но аз говоря за един друг подход и го описах, за да може да създаваме
хора, които могат да мислят многопосочно, да могат да открият балансите на държавата, на обществото и на самите себе си в една множествена реалност, в която ние живеем и днес. Впрочем, ние индивидуално живеем битово всеки ден така. Не можем да вървим по една улица едноизмерно и да гледаме да не падне тухла от покрива и да не забележим, че при нас, покрай нас минава кола. Това е един наистина груб пример, но дава яснота за това, което говоря. Нас ни е нужна поливалентност, нужно ни е многоаспектно гледане към света и съответно разбиране на същото и оттам пък да преценим кое е постижимо практически и кое е относително постижимо в стратегически план. Всичко това аз откривам да кажа Стоянко. Кога ще бъде готов вашия труд? Кога предвиждате да издадете това изследване? Предполагам до 1 година, ако многоточието. Какво следва в многоточието? Нека да не е за този ден. С дълбоки уважения към вас и Радио Пловдив. Болезнена е темата за мен лично. Нека да не е в този ден. Вие и предаването не заслужавате днес да говоря за това. Благодаря много за това, че ни разкрихте част от онова, което сам откривате. И казахме чрез това, което правите, че наистина мисленето, търсенето на истината ни прави свободни. И ако искаме да си докажем, че сме свободни хора, трябва да търсим познанието. Да. С риск тук или там леко да ни нарани или да ни изненада. Да не сме толкова страхливи от изненадите. Много ви благодаря, Гаврил Панчев, който работи успех и в многоточието, което ви предстои да решите, за да видим на бял свят след година това, което прави като изследване Гаврил Панчев върху личността и, както я нарича той, множествена, поне с 5 идентичности, личност на Захари Стоянов, вдъхновителят на Съединение.